В Добрич националният фронт за спасение на България стартира предизборната си кампания с представяне на листата за кметове и общински съветници. Това е отбор на хора, които са знаещи, можещи и искащи да работят за Добрич, каза в обращението си към присъстващите лично кандидатът за кмет на Житницата на България Йордан Апостолов, който представи листата. Мисля, че е дошло време да покажем, че ние можем да представим достойни хора, жители на този град, които да защитят интересите на града, водейки не от личните си амбиции удовлетворяване на лични интереси, а такива само за обществена полза. Пред присъстващите Йордан Апостолов показа декларация, подписана от всички кандидат-съветници в листата, че в Общинският съвет се задължава да работят единствено и само в интересите на гражданите на Добрич. На представят на кандидатите лично присъства и председателят на НФСБ Валери Симеонов, който пожела успех на всички и изрази впечатлението си от професионалните качества на хората, влизащи в битката за Добрич. Листата е уникална, защото по-голямата част от лицата на хората, които виждате зад мене, всъщност са лица на успели хора, хора от бизнеса. Почти 90% има и хора от образователната система, двама мисля, че бяха. Всички останали са хора с най-различни специалности, които сами създали фирми, сами са се доказали, наложили и сега имат тази смелост, защото за това се иска смелост, да излязат от бизнеса си, да престанат да приключат със своята дейност на предприемачи и да влязат в политиката. Много смела крачка. Председателя на НФСБ представи кандидатите за кметове на общини и населени места в област Добрич за местата Каварна, Шабла, село Българево и село Белгун. Ние трябва да работим в този аспект, да привлечем инвеститори в нашата община, защото те е така наречената перла на Черноморското крайбрежие. И да работим за бъдещето на нашите деца и на нашата община. Влизам в тая битка за кметския стол като успял човек. Човек, който има история. 3 години съм общински, 3-ти мандат съм общински съветник, като в момента съм председател на Общински съвет Каварна. Винаги съм спазвал върховенството на закона. Това е видно от моята дейност през последните 4 години. В края на представянето на кандидатите Йордан Апостолов категорично завърши с посланието на тази кампания. Ти и аз за Добрич чуваме хората и работим за хората. Купуването и продаването на гласове – престъпление.